Слава на Бога! Как са тази сутрин? Няма много хора, които са добре. Благодаря. Можеш ли да кажеш, аз имам радост? Не дей лъжи, ако нямаш. Ако нямаш, се помоли. Кажи, Господи, върни ми радостта от моето спасение, ни казва Библията. Господи, върни ми тази радост, за която пише в Твоето Слово. Господи, върни ми тази увереност, която ми обещаваш в Твоето Слово. Господи, върни ми онова, което си ми обещал. Твоята радост. Библията ни казва, радостта от Господа е нашата сила днес. Но радостта в Господа е за тези, които са готови да се предадат на Него, Той да ги разчупи, Той да ги промени и Той да ги издигне наново за един нов живот. Бог дава нов живот, Той дава нови дни, Той дава нова радост всеки ден, ни казва Неговото Слово, но тази радост е за онези, които са я поискали. Тази радост е за онези, които са готови да се смирят пред Него. Тази радост е за онези, както пяхме в песента преди малко, които са възкресени от Неговия дух, които са се събудили и сега живеят за един нов живот. Злото иска да те приспи, да те унесе в твоята депресия, в твоята апатия, в твоята несигурност, там сред многото грижи и предизвикателства да намериш своето удобно място, своето сигурно местенце и да не излезеш оттам. Да заспиш там. Да задремеш. А Библията казва, стани ти, който спиш и започни да преживяваш своите мигове на вяра. Стани ти този, който спиш и започни да разбираш, че Бог е Бог не просто за вечността, Той е Бог на днешния ти ден. Исаия, 60 глава, ни казва, стани, свети, защото светлината дойде за теб и славата Господна те осия. Можеш ли да кажеш, аз съм готов да стана? Аз съм готов да се събудя? Готови ли сме да се събудим? Случва се да заспим. На колко от нас ни се е случвало да заспат? Аз се събудих само преди малко. Но опасността идва тогава, когато не се събудиш. Има много християни, които заспиват в своят християнски живот и апатия, заспиват в своята религия и никога не се събуждат. Има ли будни тази сутрин тук? Може ли да кажеш, аз съм буден? Аз съм готов да слушам Божието Слово. И аз разтърси човека до теб, ако е от същия пол, или ако ти е брат, сестра, жена, и кажи, събуди се. Случвало ли ви се да задремете? Кой да дойде за пример? Колко е лати? Сашко е много голям, затова не го викам, не мога да го разтърсам. Какво става, когато... Задреми тук, седни и лекичко така спи. Той е направо легна. По принцип в църквата седна ли спът хората? Или облегна ти най-много, но колко си се чувства като дома си и легна. Какво трябва да стане, за да се събуди Коко? Някой трябва да го разтърси. Коко. Някой трябва да го разтърси, да му каже, хей, събуди се! Време е да ставаш! Ставай, колко събуди се вече. Има ли някой, който да те разтърси? Има ли някой, който да те събуди? Има ли някой, който да те разтърси още преди да си заспал? Като е видял, че си задрямал и да ти каже, хей, човече, събуди се, спри да пропиляваш живота си, има дни, които трябва да живееш, има мечти, които трябва да постигнеш, има неща, които трябва да преживееш и те няма да се случат ти докато спиш. Още малко сън, ни казва Библията, още малко дрямка
и бедността ще дойде. Още малко сън, още малко дрямка и ще приспиш Божиите чудеса за живота си. Още малко сън, още малко дрямка и няма да видиш онова, което Бог има за теб. Още малко сън, още малко дрямка и дните ти ще изтекат като пясък през пясъчен часовник. Още малко сън и още малко дрямка и няма да се нуждаеш от събуждане, а ще се нуждаеш от възкресение. Но слава да бъде на Бога, че има и шанси за тези, които са умрели. Бог казва, аз идвам, за да те възкръся за нов живот. Кажи на човека от теб, не се притеснявай, ако се нуждаеш от възкресение. Бог продължава да е възкресител. Той продължава да събужда, да възкресява онези, които са готови за промяна. Така, нека да започнем с молитва. Господи, благодарим Ти за Твоето Слово. Благодарим Ти за Твоите думи. Благодарим Ти, че Ти продължаваш да се грижиш за нас. И това Слово, Господи, нека да докосва сърцата ни, да ни изобличава, да ни дава стимул за промяна и да ни дава радост, която не угасва. В името на Исус и Църквата Христова, нека да каже Амин! Амин! Заредили са ми 30 минути отзад на таймера. Радвам се, че вярвате в чудеса. Това броеше ли се до сега тези 6 минути или от сега почват нови 30? Да знам. Не ще проповядвам за това как Бог те вижда. Жена човек от теб, Бог те вижда. Колко от нас вярват, че Бог ги вижда? Вярваш, не вярваш, Бог те вижда. Бог казва, аз познавам всеки един по име, аз се интересувам от всеки един, аз виждам всеки един, аз стоя на вратата на всяко едно сърце и хлопам и чакам някой да ме потърси. Аз познавам всеки един по име, наблюдавам живота му и чакам той да има порив за промяна в себе си и да е готов да ми предаде онова, което имам. Искам да започнем с Трето царе, 19 глава, 19 стих надолу ще четем. Така Илия тръгнал там и намери Елисей, Сафатовия син. Той уреше с 12 чифта волове и сам беше с 12-тия. Елисей работеше. Той беше един обикновен човек и си имаше своята рутина. Имаше си своето ежедневие. Имаше си своите неща, с които се бореше. Имаше си своите проблеми, своите предизвикателства, своят начин да изкара прехраната си. И Библията ни разказва, че той имаше волове и ореше. Той беше работлив човек и Бог го забеляза. Жена човек от теб, Бог те вижда. Той забелязва трудолюбивите. Жена човек от теб, Бог забелязва будните. Той забелязва трудолюбивите. И така Илия тръгнал там и намери Елисей, Сафатовия син. Той уреше с 12 чифта волове и сам беше с 12-тия. Когато Илия премина покрай него, хвърли върху него своето наметало. Харесвам Илия. Той беше на път да предаде помазанието, което имаше на Елисей. Илия беше най-великият пророк на тогавашното време и беше на път, Бог го беше пратил да предаде своето помазание на Елисей. Беше го пратил да издигне този нов пророк и да го помаже в неговото име. И какво направи Илия? Мина покрай него, хвърли кожуха си и продължи по пътя си. Сякаш Илия не беше чел нито една книга за лидерство. Сякаш не знаеше, че Елисей се нуждае от подготовка. Но не. Илия ни показваше, че няма значение колко си подготвен. Няма значение колко книги си прочел. Има значение Божият призив в твоя живот. И дали си готов да направиш крачка на вяра в онова, което Бог те вика.
Дали си готов да направиш крачка на вяра в непознатото и да се довериш на Бог на 100%? Елисей беше повикан в служение. И нямаше време за дълги планове. Нямаше време за дълги подготовки. Нямаше време дори да прочете 7-те навика за успешно служение. Той трябваше да вземе решение дали да тръгне след Илия. Или да остане в неговата рутина, заедно с всичките си оправдания, които можеше да намери, за да не тръгне след пророка. И това е пример, който всеки един от нас трябва да следва. Пример на готовност. Пример на доверие към Бог. Пример, в който ние не се съобразяваме с предпоставките, не се съобразяваме с това времето дали е перфектно или не. Време, в което ние заставаме и казваме: Господи, ако това е Твоят път за Теб, аз го искам в живота си. Господи, ако ще правиш нещо на тази земя, аз искам да съм част от този план. Защото където са събрани двама или трима в Божието име, Бог е там. Защото когато се намираш в Божия път, Бог благоволява в твоя живот. Често християните се питат: къде да намеря Божиите чудеса? Къде да намеря Божият път? Къде да намеря Неговите обещания? Много е лесно. В Неговият път. В Неговите стъпки. В мястото, на което Той те е повикал. Не в твоите планове. Не в твоите мечти. Не в твоето ежедневие или в твоята рутина. Елисей се намираше там. В своята рутина. Но той разбра, че ако иска да излезе от рутината си и да преживее чудесата на вяра, за които е повикан, ще трябва да напусне своите пътища и да се довери на Божиите. Имам една новина. Божиите пътища са по-добри от твоите. Божиите мечти за твоят живот са по-добри от твоите. Бог има велики планове, казва Библията за теб. Планове на добро, а не на зло. Планове на изобилие, а не на бедност. Планове на чудеса, а не на кризи. Бог има план за теб, защото Той те вижда. Той мечтае. Той има път, в който иска да те заведе. 20 стих. Елисей остави воловете, изтича след Илия и каза: позволи ми да целуна баща си и майка си и ще тръгна след теб. А той му отговори: иди и се върни, защото аз съм направил много за теб. Искам да си представим картинката. Илия минава, хвърля си кожуха и продължава, и толкова смело продължава напред, че Елисей трябваше да го догони. Елисей трябваше да го догони, да каже: хей, моля те, изчакай ме, нека да целуна баща си и майка си, нека да кажа чао на семейството си, аз ще дойда, но ме почакай. И той се отдалечи, 21 стих, и той се отдалечи от него. Взе чифт волове, заклаги и като запали работо, изпече месото, раздаде на народа и ядоха. А това, между другото, беше първото барбекю в Библията. Събра си нещата, запали ги, изпече месото. Знаеше, че му предстои път, че трябва да хапне, да нахрани своите близки, да го запомнят с добро. И тръгна след Илия, ни казва Библията, и му служеше. Елисей не просто напусна своят физически дом. Той събра онова, което имаше. И се раздели с него. Остави досегашния си живот и беше готов да влезе на 100% в новото помазание. Остави всичко онова, което считаше за ценно досега и се довери на онова, което Бог има за неговият живот. Всички наясно ли сме, че това беше ценно за Елисей? Всички наясно ли сме, че това беше неговата прехрана, начина по който изхранваше себе си и семейството си? Той остави онова, което беше ценно за него. И се довери на пътят на Бог за своя живот. Не моята воля да бъде, Господи, а Твоята. Нека Твоето царство да бъде
в моят живот. И точно както Елисей, ние също сме призовани да оставим нещата, които ни дърпат назад. Нещата, които ни отдалечават от Божият план за нашия живот. Ние сме призовани да кажем с Богом на всичко онова, което ни пречи да преживеем Божият план и Божията мечта за нас. Има ли неща, които ти пречат? Има ли неща, които те дърпат към миналото? Има ли неща, които искат да те оставят в неверието? Има ли неща, които те успокояват и те преспиват? Казвайки ти, няма страшно. Какво толкова? Какво толкова да си малко встрани от църквата? Какво толкова да пропиляваш живота си пред екрана? Всички го правят. Какво толкова да не се развиваш? Ти не можеш да промениш света. Ти не можеш да помогнеш на всички. Има толкова много други хора. Какво толкова? Не. Аз вярвам, че има един Бог, който забелязва обикновения човек и превръща живота му в необикновен. Аз вярвам, че има Бог, който забелязва обикновеното човешко ежедневие и казва, време е да те поставя в небесни места. Време е да те поставя в живот на чудеса. Време е да видиш новия ден, който имам за теб. Време е да видиш какво съм способен да направя. Оп, за малко да падна. И какво съм способен да направя с един живот, който е готов да ми се довери. Вземи малкото, което имаш. То е повече от достатъчно в Божията ръка. Вземи онова, което имаш и бъди готов да го предадеш на Бог. Ще прочета Исаия, 43 глава, 19 стих. Това е един любим стих на всички вярващи. Колко от нас знаят този стих? Ето аз творя нещо ново. То вече се появява. Нима не искате да го забележите. Аз ще прокарам път през пустинята, улици през пуста земя. Амин. Колко от вас знаеха този стих? Проповядвал съм неведнъж по него. Обичаме този стих, нали? Обичаме да го изповядваме. Обичаме да се молим върху него. Обичаме да пишем песни по него. Но не обичаме да го живеем. Защо? Защото това ново нещо, което се подготвя за нас, този нов ден, който трябва да преживеем, преминава през нашата лична промяна. Минава през нашия личен катарзис, в който казваме, Господи, не моята воля да бъде, а Твоята. Този нов ден, за който Библията ни говори, минава през катарзиса да кажеш с Богом на Твоите планове и да посрещнеш с радост пътя на Бог за Твоя живот. Защо е толкова трудно да се променим? Молим се за промяна. Искаме промяна. Правим всичко възможно да се променим. И щом процесът на промяна започне в живота ни, ние се отказваме от нея. Защото е трудна. Защото промяната е болезнена. Защото промяната изисква да нарушиш комфорта си. Искаме промяна, но не сме готови да я живеем. Не ни харесва, когато започнем да преживяваме нашата промяна. Защо промяната е толкова трудна, след като я искаме? Защото всяка промяна е отхвърляне на миналото. Всяка промяна е отхвърляне на процеси в живота ти, които ти знаеш, че не могат повече да продължават. Има ли процеси в живота ти, които те водят към зло? Има ли процеси, които знаеш, че не могат повече да продължават? Отхвърлянето ще донесе дискомфорт. Отхвърлянето ще донесе болка. Промяната на процеса ще изисква напън от твоя страна. И затова е толкова трудно да се променим.
Всяка промяна в живота ни е премахване на система, която вече не може да съществува. Всички добри неща идват с промяна, но промяната носи дискомфорт. Кажи на човек от теб, доброто в теб идва с промяна. Доброто около теб идва с промяна в теб. Много често ние искаме добро около нас. Искаме тези хора, които са около нас, да бъдат по-добри. Искаме средата около нас да бъде по-добра. Искаме нашето работно място да бъде по-добро. Искаме нашите приятели да бъдат по-добри. Промяната около теб започва в теб. Процеса на промяна около теб започва с процеса на промяна първо в теб самия. Амин. Промяната води до дискомфорт. Промяната е за онези, които са готови да нарушат комфорта си, да се събудят от дрямката си, да станат от дивана си и да кажат: повече не мога да продължавам по този начин, аз ще сменя посоката на моя живот, аз ще сменя курса на моя живот и ще започна да се трансформирам чрез Бог в мен. Аз не вярвам в самоусъвършенстването. Аз вярвам в Бог, който усъвършенства всеки един живот. Защото човешкото естество е зло. Единственият начин да се усъвършенстваш към добро е да позволиш на Бог да изобилства в теб и Той да прави промяната. Ако искаш сам да направиш промяната в живота си, ако четеш книги за самоусъвършенстване, ако искаш да бъдеш по-добрата версия на себе си, много е модерно в момента да бъдеш по-добрата версия на себе си, невъзможно е без Бог. Ако искаш да се самотрансформираш, само още повече ще се объркаш. И това ще донесе до още по-голямо зло в живота ти. Но ако позволиш на Бог да те трансформира, тогава Библията казва, че ще придобиеш един Христов характер, който ще донесе едно напълно ново естество в твоя живот. Всички добри неща идват с промяна. И всяка промяна носи дискомфорт. Колко от вас са виждали деца, които те първа прохождат? До сега само са пълзели и сега изведнъж трябва да станат и да започнат да ходят. Виждали ли се такива деца? Много им е трудно. Стават, падат, удрят се, предизвиква болка, не искат да ходят. Те искат да продължат да си пълзят. Ти го изправяш да ходи, той иска да продължи да си пълзи. Защото това предизвиква неудобство. Това е цяла система на неговото предвижване, която трябва да се промени. На четири крака в края на сметка е по-стабилно, по-сигурно, по-удобно. Но не съм видял никой от вас да влиза на четири крака сутринта. Наблюдава ги ви през прозореца, никой не влезе на четири крака. Всички си ходеха на два. Колко от нас са се уморявали, докато ходят някъде? По центъра на разходка, Петю постоянно ни води по походи, иска да ни води, но ние се уморяваме, ние обичаме дискомфорта и затова не ходим. Колко от нас им са се уморявали краката? А кой се е връщал да ходи отново на четири крака? Не четири крака, ами на два крака и две ръце. Никой. Защо тогава преживяваме нашата християнска промяна? Изправяме се на два крака, започваме да ходим според Божието Слово и изведнъж, когато се уморим, се връщаме към бебешките години на пълзене. Ако искаш да проходиш, трябва да се откажеш от пълзенето завинаги и да не се връщаш към него. Какво казва Библията? Върни се обратно в пътищата си на правда. Върни се обратно към първата си любов. Върни се обратно към местата, от които си изпаднал. Трудно е. Трудно е да започнеш да ходиш, когато досега си пълзял. Болезнено е, защото ще има падане.
ще има синки, ще има белези, може да има даже пукнати глави, но в крайна сметка ти трябва да се изправиш и да започнеш да ходиш. Трудно е. Но това не означава, че ходенето не е за всеки. Трудно е, но това не означава, че ти не си роден да проходиш. Защо тогава, когато дойде трудността и похлопа на вратата на твоя живот и казваш, най-вероятно аз не съм създаден за това. Най-вероятно това не е моето. Най-вероятно аз не съм предопределен да се спася. Най-вероятно аз не ставам за служител. Най-вероятно аз не ставам за християнин. Най-вероятно не става, защото ми е толкова трудно. Не. Никой от нас не е предназначен да си остане в пълзението. Всички могат да се изправят и да започнат да ходят, ако са готови да преживеят катарзиса, болката, обучението. Готови са да тръгнат. И колкото и да се умарят, колкото и краката да ги заболяват, да не се връщат отново към пълзението. Време е да кажем с Богом на нещата, които ни връщат обратно към пълзението. Време е да кажем с Богом на нещата, които отнемат нашата вяра. Време е да кажем с Богом на онези неща, които ни разколебават. Библията казва да се отсекат онези, които ви разколебават. И това е единственият начин да влезеш в пътя, в който Бог те води. Единственият начин да видиш промяната е да преживееш дискомфорта, който тя води. И тази сутрин искам да ви оставя как да ходим с вяра, как да преживеем тази вяра, за която Библията ни говори, как да тръгнем в неизвестното. Елисей го направи. Той тръгна в неизвестното. Не знаеше какво му предстои, но знаеше, че няма как да не откликне на Божият повик. Илия не познаваше Елисей. И Елисей не познаваше Илия. Но Бог прати Илия при Елисей, за да предаде, да му предаде неговото помазание. Елисей не беше забелязан от никой около него. Елисей не беше забелязан дори от този велик пророк Илия. Елисей не беше забелязан от своите родители, но Елисей беше забелязан от Бог. И това промени целия му живот. Жена човек от те, Бог те забелязва. Бог те вижда. Бог има планове за теб. Хайде, може ли да имаме тази изповед? Бог ме забелязва. Бог има планове за мен. Нека да видим какво се случи преди Илия да срещне Елисей. Трето царе, 19 глава ни казва, ни разказва как Илия в своето разочарование застана пред Бог и каза: само аз ти останах и моят живот иска да отнемат. Но Господ му рече: иди, върни се по пътя си през пустинята в Дамаск и когато пристигнеш, помажи Елисея за пророк вместо тебе. Илия се оплакваше и казваше: Господи, само аз ти останах. Целият народ е пропаднал, никой за нищо не става, само аз ти останах. Само аз ли ще върша цялата работа, само аз ли ще правя всичко. Но в 15 стих Господ му каза: иди, върни се по пътя си през пустинята и когато пристигнеш, помажи Елисей. Иди, върни се по пътя, по който дойде и ще видиш моето чудо. Иди, върни се по пътя, по който дойде. Може би аз вече съм подготвил избавление. Иди, върни се по пътя, по който дойде. Може би си пропуснал чудото, което аз вече съм направил. Спомняме ли си Исаия какво каза? Ето, аз творя нещо ново. Нима не искаш да го забележиш. Иди, върни се по пътя, по който дойде. Може би не си забелязал. Там има един човек на име Елисей.
Той ще бъде следващия пророк. Върни се. Може би се питаш къде е моето чудо? Може би се питаш къде са моите добри дни? Бог ти казва, нема, не ги забелязваш. Аз вече съм подготвил твоето чудо. Погледни, да не си минал покрай чудото си. Илия си беше, си мислеше, че беше останал сам. Но Бог подготвяше пророк. Елисей си мислеше, че просто оре земята си и върши работата си, а това беше времето, в който Бог го подготвя и Бог го забелязва. Родителите на Елисей не забелязваха нищо специално в него, но Бог го забелязваше. Това, което Елисей правеше в момента, не беше онова, което щеше да прави, но беше момента, в който Бог вижда неговото вярно сърце. Беше момента, в който Бог вижда неговото трудолюбие. Как може един орач, един животновъд да стане велик пророк? Може. Защото неговото трудолюбие е забелязано от Бог. Какво забелязва Бог в твоя живот? Неверие, безисходица, депресия, апатия. Кажи, Господи, аз искам моят живот да бъде забелязан от Теб. Господи, аз искам да бъде забелязан. И в резултат на това забелязване, моят живот да бъде трансформиран. Може би си чакал Бог да се намеси в твоя живот. Може би си чакал Бог да ти даде твоето чудо. Може би си се чудил, Господи, нямаш ли отговор за мен? Бог ти казва, аз през цялото време бях там. Аз през цялото време подготвях избавление. Аз през цялото време имах грижа към теб. Нима не го забеляза? Нима не го видя? Твоето благословение не е само в това, което предстои. То е в това, което Бог ти казва да направиш сега. Ние обичаме да се оплакваме. Презираме дните си, мразим работата си, пропиляваме дните си, не харесваме живота си, стоим в едно недоволство от дните, които Бог ни е подарил. Но Божието благословение, Божиите чудеса, Бог благоволява не само в онова, което предстои, а в онова, което ти е казал да правиш сега. Бог те вика. Той казва, аз те забелязвам. Елисей ореше, гледаше животни. Това нямаше нищо общо с онова, което му предстоеше. Но той не се оплакваше. Той беше верен на мястото, на което Бог го е поставил. И Бог го забелязва. И Бог забелязва и теб. И той гледа твоят живот. Не казвам, че Бог е като дядо Коледа, стои и записва кои са добри и кои са лоши и на края на годината раздава подаръци. Не. За разлика от дядо Коледа, Бог знае, че си лош. За разлика от дядо Коледа, Бог знае, че живота ти е пълна каша. За разлика от дядо Коледа, Бог знае, че ти си грешник. Но въпреки това, Той те забелязва, Той те вижда, Той вижда твоето трудолюбие и казва, аз съм на път да променя живота ти, ако ти ми позволиш. Ако ти ми се довериш, аз знам твоите слабости, аз знам твоите грехове, аз знам какво представляваш, но и знам какво моят превъзходен дух в теб може да направи. Бъди верен там, където Бог те е поставил. Лука 16 глава 10 стих ни казва, който е верен в малките неща, верен е и в големите. А който е нечестен в малките неща, ще бъде нечестен и в големите. Може би още не виждаш своето чудо.
Може би никой не те забелязва, никой не те вижда, всички те презират, смятат те за грешен, за слаб, за недостатъчен. Бог те вижда. Давид казва в Псалом 23, Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Знаете ли какво прави пастирът? Той наблюдава. Той стои някъде отстрани и наблюдава. Наблюдава своите овце. Гледа ги, пази ги, закриля ги и се грижи за нас. Бог е пастор, който те вижда. Бог те вижда, Той те наблюдава, Той благоволява в живота ти. Елисей просто си вършеше работата. Той просто имаше своята рутина. Той просто имаше своето обикновено човешко съществуване. Но беше забелязан от великия Бог. Обикновените дни спират да бъдат обикновени, когато великият Бог се намеси в тях. Един велик Бог, творецът на всичко видимо и невидимо, се намесва в живота на един обикновен човек, в ежедневието на един обикновен човек и неговите дни спират да бъдат обикновени. Може би си казваш, аз съм просто човек. И от мен нищо не зависи. Аз не мога да се справя. Няма как да продължа. Аз трябва просто да се изживея моя обикновен живот. Ако Бог е в твоя ден, твоя ден спира да бъде обикновен. Бог вижда. Бог те вижда как се грижиш за своето семейство. Бог те вижда как се трудиш на своето работно място. Бог те вижда как се отнасяш с хората около теб. Бог вижда как работиш в малкото квартално магазинче. Бог вижда как управляваш бизнеса си. Бог те вижда и казва, който е верен в малкото, ще бъде верен и в многото. Който е верен в малкото, ще може да бъде поставен и на много. Видях какво направи с малкото и знам какво ще направиш с повече. Елисей, видях как се грижиш за воловете, видях как обработваш земята, знам как ще ми служиш. Давид, видях как се грижиш за овцете, знам как ще управляваш народа ми. Йосиф, видях твоята верност в робството, видях как се отнасяш в затвора, знам как ще управляваш Египет. Какво правиш ти? Презираш дните си, презираш мястото, на което се намираш. Или с благодарно живееш там, където Бог те е поставил и чакаш Неговият повик. Чакаш Неговите чудеса, чакаш Неговото развитие. Видях какво направи с малкото и знам какво ще направиш с повече. 19 стих. Така Илия тръгна оттам и намери Елисей, Сафатовия син. Той ореше с 12 чифта волове и сам беше с 12-тия. Когато Илия преминаваше покрай него, фърли върху него своето наметало. Кажи на човека до теб, позволи да бъдеш изграден. Затова е толкова важна средата. Затова е толкова важна църквата. Защото Божието помазание се предава. Влизаш в църквата и не можеш да останеш същия. Пасторът те помазва и не можеш да останеш същия. Среда, която те променя. Ако не вярваш, че средата те променя, стой 15 минути около няколко пушача и ще започнеш да миришеш на пушач. Стой в KFC и ще започнеш да миришеш на готвач. И да приличаш на готвач, ако прекалено често ходиш там. Средата те променя. Каква среда избираш ти? Кой избираш да следваш? След кого избираш да тръгнеш?
след несигурността на този свят или чрез след Божието Слово, което трае вечно. 2 Тимотей, 1 глава, 9 стих. Той ни спаси и ни призова към свят живот, не заради нещо, което ние самите сме извършили, а заради собственото си намерение благодат, която Бог вече ни бе дал. Бог направи това, Бог ни спаси и Той ни предопредели, не заради това, че сме заслужили, не заради това, че сме направили нещо специално или за това, че сме по-специални от другите, Той ни спаси заради Неговата благодат и защото Той има план за теб. Мин. Думата призован буквално означава повикан по име. Жена човек, от теб Бог те вика по име. Което означава, че Бог знае името ти. Бог те познава. Сега се обърни към себе си и кажи, Бог те познава. Много пъти ние се опитваме да лъжем себе си и да лъжем Бог. Но Бог не познава. Той знае най-големите ти слабости и най-големите ти сили. Той знае най-големите ти провали. Той знае най-големите ти падения. Той знае местата, на които най-много си се провалявал и въпреки това Той казва, аз те призовавам, аз те викам по име, аз знам кой си ти, аз те викам да бъдеш част от моето семейство. Той знае всичко за теб и въпреки това те призовава и помазва. Бог помазва хора, а това означава, че Бог не помазва перфектни. Той помазва тези, които са готови да вървят в святост. Той помазва тези, които са готови в тях да бъде роден един стремеж да бъдат по-добри. Не се застоявай в разочарованието. Не се застоявай в местата, които те карат да се отдалечаваш от твоята вяра. Илия беше на това място. Той искаше да застане и да се застои на мястото на разочарование. Застане и каза, Господи, само аз ти останах и моят живот иска да отнемат, вземи ме при себе си. А Бог му каза, не, не, аз не съм те повикал да останеш в трудността. Аз не съм те повикал да останеш в разочарованието. Аз не съм те повикал да останеш в мястото, на което не знаеш на къде да продължиш. Аз вече имам избавление за теб. Започни да ходиш към Него. Започни да го преживяваш. Започни да го виждаш. И така Илия отиде при Елисей. Елисей също не знаеше какво предстои, но въпреки това закла животните, направи огън, направи барбекюто и тръгна отново да гони Елисей. Илия, извинявам се. Каза, не знам къде ще отида, но натам чух Божия глас. Не знам какво предстои, но знам, че това беше Божият глас. Не знам как ще се справя. Знам своите слабости, знам своите пропуски, знам своите грехове. Но Господи, ако ще правиш нещо на тази земя, моля те аз да бъда част от Него. Това е молитвата, която те изважда от мястото на твоето човешко естество и от мястото на твоите слабости и те поставя в Божиите чудеса. Господи, аз не знам какво предстои, но ако ще правиш нещо на тази земя, аз искам да бъда част от него. Нихилизма на това общество и апатията казват нещо друго. О, аз не искам да нарушавам удобството си, аз не искам да правя нищо, аз не искам да се напъвам. Има други, които го правят, но това не е примера, който който Библията ни дава. Библията ни казва, застанем и да кажем, Господи, ако ще правиш нещо на тази земя, аз искам да съм част. И твоето последното нещо, което искам да ви оставя, в
твоята преданост към Бог никога няма да те доведе до по-малко. Тя винаги ще те доведе до повече. Илия беше велик пророк, но Елисей беше на път да получи двойна мяра от всичко, което Илия беше преживял. Защото беше готов да каже: Господи, не моята воля, а Твоята. Ако ще правиш нещо на тази земя, аз не искам да гледам отстрани, аз искам да бъда част от Него. Ако ще правиш нещо на тази земя, аз не искам да бъда от тези, които наблюдават. Аз искам да съм от тези, които действат. Излез от разочарованието, излез от нихилизма и апатията и се замисли, дали някъде по пътя не си пропуснал Божието чудо. Можем да се изправим. Ще имаме една молитва, в която ще кажем: Господи, аз искам да бъда част от Твоят план. Господи, аз искам да бъда част от това, което Ти правиш. И ако искаш да бъдеш част от това, което Бог прави, е време да оставиш досегашния си живот. Да запалиш всичко онова, което те задържа в старото ти естество. И да тръгнеш с вяра в онова, което Бог те води. Бог погледна разочарованието на Илия. И каза: Илия, върни се по пътя си. И аз си представям картинката. Представете си я вие. Илия вече е минавал оттам. Аз си представям как Илия, няма го в Библията, но просто стои и си го представям, как Илия е вървял и е минал покрай двора на Елисей. Погледите са им се срещнали, кимнали са си така с глава. Илия е продължил на път, по пътя си, без да забележи избавлението на Бог. Най-великият пророк мина покрай своето чудо, без да го забележи. Не изпадай в апатия и несигурност, ако ти си минавал покрай своите чудеса, без да ги забележиш. Илия го направи. Въпросът е да се върнеш на мястото, на което чудото е трябвало да се случи. Да бъдеш достатъчно смирен, да се върнеш по пътя, от който си тръгнал, и отново да намериш онова, което Бог е имал за твоя живот. Исаия ни казва: нима не забелязваш какво правя за теб. Бог погледна към Илия и му каза: нима не забеляза, че мина покрай своето чудо. Бог тази сутрин идва до теб и ти казва: нима не забелязваш, че аз те познавам по име. Нима не знаеш, че знам всичките ти пороци, слабости и грехове. И въпреки това те призовавам. Аз съм пастор и съм на този анвон не защото нямам слабости. Имам някои добри качества и имам някои наистина лоши качества. Искам много внимателно да го разберете това. Както е всеки един човек. Но Бог идва и казва: аз те познавам. Аз знам всичките ти лошоти и знам цялото добро в теб. И аз те помазвам и те викам. И там е времето, в което ти трябва да вземеш всичко това, което имаш. Твоето естество. И да го предадеш на Бог. Той ще го разчупи. Той ще го промени. И Той ще го помаже. И ти ще бъдеш призван. Тази сутрин няма да минавам покрай всеки един от вас и да го помазвам. Но ще завърша това богослужение с молитва.
в която ще дам възможност на всеки един. Каже: Господи, вземи моите лошоти, вземи моето добро и нека Твоят образ, Твоето лице да изгради един нов човек на правда в живота ми. Хайде, нека всеки, който приема тази молитва, да издигне ръката си. И нека заедно да ми кажи: Господи, аз заставам пред Теб с вяра. Предавам своите пороци. Предавам своите слабости. Предавам своята сила. Предавам онова, което съм. Разчупи ме, Господи. Промени ме. Дай ми сила да преживея болката на промяната. И ми дай Твоето помазание. В името на Исус. Амин.